Ще взема повече козлима. Здравейте, приятели! Как сте? Как се чувствате в условията на извънредно положение вече 20 дни? Надявам се, че успявате да запазите вашето психическо и физическо здраве. Ще ви успокоя, като ви кажа, че всичката тази туалетна хартия не съм си я купил. Направя го само за шегата. Имам си отпреди това туалетна хартия. Хората пазаруват по принцип. Не само като има паника. Но сега е много по-интересно и вълнуващо да ходим до магазина, не мислите ли? Както и да е, аз не съм вирусолог, само да ви кажа, и това видео не е за COVID-19. Това видео е за най-големия проблем, с който в момента се сблъскваме ние. И това е несигурността, страховете, които ни обземат от зараза, от икономическа криза и липса на доходи и отекчението от социалното дистанциране. Искам да ви споделя как се справям аз с тях, а пък вие може да ми кажете как се справяте вие. Затова, ако ви е интересно, останете с мен до край. Звуча като TV водеща. Първото нещо за мен, което проработи отлично в тази ситуация, беше да се изтрия Facebook апликацията от телефона и значително огранича новините, които получавам. Всичкият този скролинг по цял ден, всичката тази истерия, която се създава в медиите, всичко това толкова ни пречи, а никак не ни помага. Повярвайте ми, най-важните новини ще стигнат до вас, нужно ви е да четете половин час на ден, не е нужно да сте по цял ден вътре. Въпреки че сега ползвам повече Instagram, но това е друг проблем, както де. Това много ми помогна за моето ментално здраве. И също така не проверявам новините сутрин, проверявам ги след обяд. Въпреки че сутрин вече е относително понятие. Другото нещо, което много ми помага, е да си имам рутина и to-do list. Това, че сме затворени, това, че ситуацията е несигурна и че не знам какво да очакваме, е много голям проблем. За да сме щастливи е много важно в живота си да има нещо, което очакваме да се случи. Всичките ми пътувания пропаднаха, някои от тях бяха по работа. Всичко. Затова ми е много важно да знам, че днеска очаквам, че нещо ще се случи и всяка сутрин като стана, се го очаквам с търпение. За мен това е сутрин да стана, да си направя много горещо кафе и любимата ми закуска овесна палачинка, вече съм ви показал как се прави, адаптирам, сменям рецептата и така нататък. Знам, че всяка сутрин очаквам това нещо. То е много просто и много ми харесва. Нямам търпение да го направя. Няма как човек да не е позитивен, ако се чувства благодарен. Когато се чувстваме благодарни, се чувстваме по-добре. Затова всеки ден се опитвам да измисля нещо, да се замисля, не да измисля, да се замисля за нещо, което наистина съм благодарен в живота си. Най-добре е с кафето сутрин. Много е просто, не е нужно да е the big deal, не е нужно да е супер тривиално, но нещо малко. Благодарен съм, че го имам това кафе, че все още мога да си го позволя. Благодарен съм за пролетта, която настъпва и все пак я виждам през прозореца и имам хубава тераса, на която да си изпия кафето. Малки неща, различни. Че имам близки хора, които ме подкрепят в тази трудна ситуация. Много съм благодарен. И всички тия работи ми помагат, наистина, да запазя позитивния дух. Много ми помага и to-do листа, който си правя всеки ден. В началото на тази ситуация, така да го наречем, си казах, сега имам всичкото време на света, сега ще направя всичко. Ще направя всичките видеа, за които съм искал да, преди да правя, съм нямал време. Ще направя уебсайт, ще направя шоуриел, ще направя, си подаря стаята даже. Всичко ще направя. И почнаха едни големи листове и накрая, знаете ли какво? Сдухах се. Казах си, няма смисъл, живота приключва, тук съм затворен и без това има време, нищо не направих. Тотално ми писна от тая. Затова много е важно да това, което научих е да се избера едно нещо само, което искам да направя, което е по-голямо от всички други неща и ще ме направи щастлив. То може да е работа по проект за клиент, то може да е нещо лично, но едно нещо и после всички останали неща. Така че това да сме свършили нещо, въпреки че може би стоим в нас по цял ден, много помага за това да се чувстваме по-добре и полезно. Особено ако пък сте свикнали да ходите в офис и сега като не ходите в офиса и се чувствате, че лентяйствате. Между другото, едно трикче за тия деца свикнали да ходят на офис, станете, вземете си душ и си облечете дрехите, с които ходите на работа. Е така, дали, дори ако сте от тия, с които ходят с вратовръзка, едва ли някой такъв ме гледа. No offense. Служете си вратовръзката и разцъкайте так. Много мога да говоря за home office,
Кажете ми, искате ли да направя едно такова видео, мисля си да направя така или иначе. Едно много голямо нещо, което ми помага да забравя за ситуацията, да забравя за вируса, за пандемията, за икономическа криза и всичко, е да се опитвам да творя разни неща. Затова правя това видео, честно да ви кажа. Просто защото, когато, въпреки че то е свързано с тази ситуация, когато започна да творя, да правя някакви неща, толкова се фокусирам, че забравям за външния свят, забравям какво се случва. И това ми помага да се чувствам добре. Така че, ако по принцип сте се чувствали ограничени да творите, сега е моментът да го направите. Хората изтрещяха, всички фотографи се зачудиха вече какво да снимат от тях, но излезнаха толкова интересни и креативни методи, излезнаха цели модни линии, ето тук може да видите. Има много интересни чаленджи в Facebook и Instagram и така нататък. The mind follows the body. Скоро прочетах една такава поговорка, естествено в книга на Тим Ферис. Но това е много интересен феномен. Спорта и движението ни помагат да си успокоим мислите и психиката. Аз съм свикнал да тренирам вкъщи и пак ми е трудно. Обичам да ходя навън, да тичам, да ходя на лостове и така нататък. Сега съм го ограничил, признавам си, въпреки че не мисля, че е опасно човек да се разхожда сам на дистанция от други хора. Така че понякога като ходя до магазина, до нас, всъщност вървя около 5 км. И това помага. Помага на ума. Наистина. Съдете ме, ако искате, мисля, че това е окей. Сам си ходя. Ограничени сме физически от социални активности. Не можем да ходим на бар, но можем да направим месенджер група с приятели и да играем CS заедно, въпреки че не сме играли CS от 10 години и въобще не е само за самата игра, а и просто защото си говорим с други хора и така се чувстваме, се разведряваме и се чувстваме добре. Набеса, брат! То са снайпер! Все пак, природата разцъфва. Не се ли радвате за това? Може би съвсем скоро ще можем да я посетим отново. Като свободни хора? Надявам се. Нека да оценим това факт. Това ме кара да се замисля. Абе, за къде бързахме толкова много? Целият свят. Не само България е блокирана, половината свят е блокиран. Всички бяхме на някакво състезание, да пътуваме, да направим проекта, да изкараме парите, да не знам си какво. И сега какво? Спим до обяд. Какво? Не е зле, често казвам. Сега момента да си починем малко. Да вземем времето за себе си, да прочетем всичките книги, да направим всичките лицеви опори. И всичките тази информация, всичките онлайн курсове, всичките учебници, всичко, което сме искали да научим. Сега имаме времето да го направим. Що не го направим? Всички дават безплатни, има онлайн уроци по всичко. Аз лично ползвам Skillshare, направил съм си профил и имам 2 месеца безплатен достъп. Толкова много курсове, така че вече изгледах няколко, научих нови неща. Кой ти ги дава? Безплатно. Може би и вие сте го направили. Това е най-якото нещо в момента. И така, приятели, надявам се, че моите ултра феноменални съвети за ползотворен живот са ви харесали. Обичаме тази self-help тема. Няма какво да се лъжим. Мисля, че нещата, за които говорих, са приложими не само в тази ситуация, но по принцип. Надявам се да са ви полезни. Ако е така, може да покажете малко любов на един човек в извънредно положение, като се абонирате за канала му и ударите по един палец нагоре. Ще се видим отново съвсем скоро, дигитално, пък някой ден живи здрави, може и реално. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до нови срещи. Това е някакъв телефон ли? А, не. Да, моля. Аз се подготвям някакъв.